K15! Море, гледаше го овај човек, разбираш. Ти знаеш кој е овај човек, бе? Блажо, не ли го знаеш, Блажо? Това е најдуховит човек што постоje на планетата, бе, разбираш, това е. Ева, колко време не сме се... Това колко ќе седне, това ќе каже вид, това сите патос доле, разбираш. Ел да видим, да го поздравам, не знам дали ќе ме познае, разбираш. Ел да видим. Това чудо, не си видел така. Блажо! Памнеш ли ме, разбираш, Ристо? Блажо, дек си, бе, другарче, бе, разбираш. Шо ти е во, бе? Кој е, бе, разбираш? Глежа, бе, духови, бе, не, това е чудо, бе, Дек си ти има 15 години. Още си духови, бе, 100 години не сме си видели, бе. Седи тук, седи. Я на това дето му разправям с теб, море, Блажо, добър ли си, разбираш, колко време не сме се видели. 15 години. Само правя му абе, значи той е едини човек, што може да ме насмее у живото, разбираш. Море, още ли си духови така, како што беше, разбираш? Много са духови. Му кажи ли, Малио? Абе, само разправям. Но, яко ќе кажеш нещо от циркус, се паже, сите се смеят тук, това е Абе, абе, не кажи некоја смешка, разбираш. Знаеш ли зошо емисията на влашки язик оде у недела само емисија на влашки язик на телевизијата, зошо у недела има само? Ти знаеш? Не, то мора да е некој як што. Зашо да разбираш? Еми само у недела е ефтина струја, бе. Абе, да видим чудо, бе, чудо, не, да. Море, Блажо, бе, стално нови филми. Шо правиш ли себе? Дек се изгубиш, шо работиш? Јас шо, бе, работих, вамо работих. Прво у една АД фирма. У АД? У АД, акционерско друштво тиеш с АД. Па после се префрлих у една холдинг, па тамо поработихме малко на лизинг. Па после, знаеш како е транзицията, фирма пропагат фирми, нови фирми, лева. Па после влезех у една ДОЕЛ. Шо е? У ДОЕЛ? У ДОЕЛ, там ми беше така по-ово и накрая ми понуде една много работа, што може да се напредува, разбираш. Сега съм у една мешовита фирма. Сега мешовата ли? Мешовита, разбираш. Мешовита. И шо работиш у мешовита фирма? Еми, мешам бетон. Само малко първо, па после кажаваме може да се напредува. По-нататък. K15!